Нещо ново с Данчо Стълбицата по БГ Радио. След толкова години, как се чувстваш? С радост казвам добър вечер на моята приятелка от близкото минало, чудесната Ани Върбанова. Добре дошла! Благодаря ти, Данчо. Много се радвам, че отново се видяхме. Да. И то в студиото на БГ Радио. Ти правиш през годините паузи в твоята дейност, която отново възобновяваш. Сега в какъв период си в момента? В момента подготвям един албум, който се надявам април-май месец да направя промоция на този албум, в който искам да включа предимно български песни. И защото достатъчно много чужди песни съм направила с течение на времето в чужбина. Имам някъде репертуар от 300 песни, които са на английски, на испански, да, на немски, на италиански. Дълго време работи в чужбина. Да, 35 години. Да, не са малко. Моята присъда, така се казва най-новият ти запис, най-новото ти парче. Разкажи ни за него по-подробно, след малко ще го чуем. И това е една песен, която записах в Италия, но италианска песен е, казва се Либеро е. В момента реших тук да я направя на български по текст на Живко Колев. И тази песен записах последна сега, скоро, преди два месеца. Това първата ли е от бъдещия ти албум или имаш и други, които си събрах? Една от последните. Една от последните. Вече завършвам албума. А кои други имаш преди това записани? Ами, на другите ще ги чуете. На Стефан Димитров една песен, на една моя песен, на Александър Бързицов имам песен. Да, Бог да го прости. На млади композитори Андрей Петков. Много песни, почти всички са български. Колко време събираш песните за поредният албум и кой албум ще бъде той? Това ще бъде втори албум. Да. Първият ми албум го издадах в Италия, защото там бях женена и там съм живяла. Да, чудесно. Но ти нямаше ли на времето и дългосвиреща плоча албум от Балкантон? Ами, това беше много отдавна. Да. Това си е дискография. Имам също със студиове, много плочи, малки, дългосвирещи. Но сега този албум искам да го издам, защото обещах на баща ми, че преди всичко, преди да почине, аз трябва да издам този албум в България. Последно след моето завръщане. Ами хубаво, нека ти пожелаем успех, да чуем, ще продължим, разбира се, нашия разговор в студиото с Ани Върбанова, да чуем сега най-новия запис, моята присъда. Нещо ново с Данчо Стълбицата по БГ Радио.
Нещо ново с Данчо Стълбицата по БГ Радио. С певицата Ани Върбанова разговаряме за нови запис «Моята присъда» и музикалната и кариера. Впечатляваш фънк, много ми хареса. Страхотна брас секция и не само. Италянецът е композитора, но пък имаме и български текст, което е чудесно. А каква е равносметката ти за изминалите години от Студио В, концертите с Емил Димитров, Анчето в Анчето, така те наричаше, през соловата ти кариера, участие на фестивали до наши дни? Разкажи малко повече. Еми, много дълго отсъствие от страната, да. Към 30-35 години, много обиколки, много пътувания. Значи, мога да кажа спокойно, че почти съм обиколила целия свят. Да. Една година в Япония, 5 години в цяла Скандинавия, в Германия, в Швейцария съм живяла 20 години само. Да, Швейцария 20 години. Да. В Италия също. Вече най-много, защото там беше омъжена. Да. Сега вече мъжа ми го докарах тук в България и тук много му харесва. Защо не? Супер. И какво мога да кажа? Първо в Студио В групата, да, когато така. Бяхме. Студио В беше група на Вили Казасян, и което значи Студио Вили. Да, точно така. Бяхме много, едни много добри колеги, много интелигентни. И пееше с Надето Казасян. С Надето Казасян, Петко Петков, Ков, Асен Гарго, Бог го прости, и Стефан Димитров. Да. Това беше Петко с трамвай номер 5 също възраждат дейността, да, и имат нови записи и гостуваха преди едно или две предавания тук в това студио, където сме сега. Съм го пропуснала. Но, много добре, да. Супер беше. И по-нататък с Емил Димитров. С Емил Димитров бяхме 5 години. Аз пеех първа част и накрая завършвахме двамата, две песни. Една френска и Моя страна, моя България. Така завършваше концерта. Да, двамата я пеех. Двамата. Бяхме, два пъти съм била с него в Русия на турнета по 3 месеца. Страхотно. И имам страхотни спомени от тези 5 години и страхотен приятел ми беше. Пяла съм му много вокали на неговите издадени плочи. Да, точно така. И много, много се обичахме. Много. Този нов запис означава ли завръщане на сцената и у нас тук? И бъдещия албум, разбира се, ще му направиш ли промоция? Да. Ще почнеш ли да се явяваш, да имаш участие?
Така участвам. Съм решила, защото когато се прибрах в България, аз преподавах музикалното училище по поп и джаз музика 5 години и просто малко се занемарих, но сега вече съм по-свободна и реших да направя този албум и естествено да започна отново това, което съм започнала преди 40 години, ако това нали, има възможност. Да го възродиш. Да го възрода. Затова ще направя промоция, която предполагам април и май ще бъде издадена. И пак ще по повод албума, пак ще гостуваш. Естествено. Как преценяваш съвременната българска поп-музика? Има ли млади таланти според теб? Да. Има таланти, даже и следиш ли реалити формати и така нататък? Има много добри млади таланти и което е нещо много хубаво за... просто съм учудена от това, че има такива таланти в България. Само искам да знам дали от тия реалити шоута след това имат възможност да се реализират. Да, да направят записи, да започнат кариера, да някой пише ли за тях песни и така нататък. Да. Малко е трудно, да? Или те, в днешно време. Някои от тях доста ще заминат като теб в чужбина. Най-вероятно. Какво предлагаш още да чуем от новите ти записи? Една песен, която е на моя колега от студио В. Стефан Димитров, композитора. И е по текст... И той с Богдана гостува за Стефанов ден. Тук, да, преди Нова година. Така. И Богдана Карадочева е текста. Да, чудесно. А тя ми е кума от първия ми брак. Ами добре. Това е казва, обичам се. Обичам те. Да. И другата песен е Viva la Musica, която е моя. Да. Всъщност да живее музиката, защото самата аз живея с музиката. Ани, много се радвам, че след толкова години отново си говорим, заедно сме, позитивно си настроена и желая ти успех при поредното завръщане. До нови срещи в студиото на БГ Радио. Благодаря ти, Данчо. I love you. I love you. I really love you. Че боли, увях на розата във вазата, порой в очите ми вали. Сърцето ми прескача лудо, а телефонът онемял. Между стените се изгубвам, дори часовникът е спрял. Без теб се ражда светове. Обичам те, не ти ли казах, не ти ли казах, че боли. Обях на розата във вазата, порой в очите ми вали.
Чо Стълбицата разказва. Пепел и диаманти.